В рамките на почти месец гражданите на Хасково успяха да се обединят около кампанията в подкрепа на Дани и неговото семейство. В редица общински сгради, търговски обекти и заведения вече има поставени кутии, в които може да бъдат пуснати средства за лечението на момченцето. Част от представителите на местния бизнес дори са предприели и собствени инициативи. Смятаме на 17 декември събота да работим благотворително в каузата за Дани, да съберем парички, всичко ще бъде безплатно и събраната сума ще се слага в кутийката на Дани. Дори не е нужно да посещавате заведението, доставката също ще бъде безплатна, просто трябва да позвоните и да каквото оставите, всичко ще бъде за него. Някои от местните спортни клубове също се включват в кампанията. Сред тях са хандбалните отбори на Хасково и минерални бани. Утре кутия ще има поставена в зала Вълчо Доскалов, където ще има хандбален турнир. Ще сложим кутия, както миналия път сложихме на един друг турнир. Ние подкрепяме това дете и ще го направим отново. Той ще бъде един от гостите на програмата, защото благотворителността е най-важното нещо, което ние искаме да правим в бъдеще. След което ще бъде отворена кутията, ще се изкара да се видят парите. Те пари ще бъдат заприходени и ще бъдат предадени на родителите на това дете. В момента Дани е на лечение със семейството си в Турция, където му предстоят две химиотерапии. След тях ще му бъдат направени образни изследвания, като ще се прецени дали ще се премине към премахване на тумора или насрочване на още две вливки, за да се достигне допустимия размер на рака, позволяващ операция. Всички разходи по лечението на Дани са заплатени от дарителската сметка, изписана на екрана.